така. Става фирма, обаче не знам фирмата ми. Еми, старите сгради, деца, не са по-малко от 300. Много повече са нагоре, над 300 фактически. И има още 200-300 сгради за блъскане. Блъскаме в момента тази и тази се тресе цялата пак. И те звездаха собствениците и казах, намалете това темпо да не падне и нашата сграда не покрие. Следващите сме ние. Следващите те ще бъдат. Това е бъде. Коя фирма? Как като... И вона е един пласнат на пак. Ага. 45-та и 3-та година. Има 23-та година също пак. Доста такива стари сгради в края на града. Кромедарската махала. Е, те се виждат тук, мога да ги заснемете. Сега ще го снимам. Да.